Знаеш ли, че при новородените понякога само 5 минути могат да направят разликата между лесно заспиване и пълен кошмар? Много родители чакат новороденото да се разплаче, за да разберат, че е уморено. Но новородените дават признаци много по-рано. Един от ранните сигнали – загуба на интерес. Например, в активната гимнастика детето е щастливо, рита, маха и изведнъж спира. Гледа в една точка, погледът му блуждае, но не мрънка, не плаче. И ето тук идва момента, в който ти трябва да се задействаш, защото ако изчакаш още само 10 минути, понякога може да стигнете до преумора. Моят съвет – остави бебето 2-3 минути на спокойствие, за да може да се оттърси от всички стимули, които са му били предлагани до сега. Премини към лека рутина, която е позната за бебето и която се повтаря всеки път преди всеки дневен или нощен сън. И запомни, при новородените 5 минути могат да бъдат от истинско значение. Умората и преумората настъпва рязко и понякога без много видими сигнали. Последвай ме за още полезни съвети за съня на новородените и ми напиши думичката сигнали в коментар и ще ти изпратя списък с основните сигнали, за които да следиш.